Ей, супер хостинг! Какво става? Разбрах, че някой има рожден ден. Пожелавам ви да се развивате след така и да... Добре, много. Чакай, 1, 2, 3. Ей, супер хостинг! Разбрах, че някой има рожден ден. Пожелавам ви да се развивате все така и да покорите не само България, но и съседните страни и да ни радвате с вашия професионализъм. На здраве!